Добро утро, Бургас! В сряда, 4 април, тече страстната Велика седмица, приближава Велик ден и по традиция на Велик ден синоптиците обещават дъжд. Винаги вали на този голям християнски празник. Времето в Бургас остава най-студено в цялата страна. Бургас и Варна, разбира се, по Черноморието, тъй като морето ни пази хладно. А в цялата страна температурите ще достигат 22-23 градуса максималните, докато тук няма да бъдат повече от 15-16 градуса максималните, и то не навсякъде. Тази сутрин в студиото очакваме симпатични, много талантливи гости, които се превърнаха в поредната театрална гордост на Бургас, и то гордост недостигана до сега. Бургаският държавен куклен театър грабна и кар престижните театрални награди за своя спектакъл Парченцето, но не само, а изобщо за своята театрална дейност. Тук ще бъдат от театъра и ще ни разкажат за своите пътешествия в кукленото творчество. Творчество, предназначено не само за децата, за малки и големи. Такъв е и спектакъла, който завоюва престижната театрална награда ИКАР. Иначе предстои ни прегледа на печата и, разбира се, всичко по-важно от новините. Добро утро, Бургас! Окончателно британската военна лаборатория, която извършваше проучванията за веществото новичок, призна, че не може да даде никакви категорични доказателства, че Русия е замесена в отравянето на бившия руски разузнавач Скрипал и неговата дъщеря Юлия. Ръководителят на британската военна лаборатория заяви, че не могат да докажат, че бойното нервно-паралитично вещество, с което бе отровен миналия месец Сергей Скрипал, е произведено именно в Русия. Ръководителят на британската военна лаборатория Портън Даун заяви, че там не са могли да докажат, че бойните вещества, с които са отровени Сергей Скрипал и дъщеря му, са произведени в Русия, и че Русия е единствено виновната държава за отравянето на бившия руски разузнавач. Ние можахме да го идентифицираме като новичок и да установим, че това е боен нервно-паралитичен агент. Това съобщи Гари Ейтхънхед, шеф на лабораторията на отбранителната наука и технология в Портън Даун, Англия. Не идентифицирахме точния източник, но сме предоставили научна информация на правителството, което после използва редица други източници, за да формира тези заключения, стигнали до вас, добави той. И още новини, свързани с Русия. Руският президент Владимир Путин пристига на двудневна визита в Турция, в Анкара. Той ще се срещне с турския си колега Реджеп Ердоган, както и с президента на Иран Хасан Роухани. Тримата лидери обсъждат регионални събития, продължаващата война в Сирия, както и отношенията между двете държави. Путин и Ердоган откриват строежа на първата в Турция атомна електроцентрала АЕЦ Акуйо в окръг Мерсин. Там се изгражда съвместно с руската компания Росатом и ще има 4 енергоблока с мощност по 1200 мегавата. Строежа на съоръжението трябва да завърши през 2021 година. Сега поглед към приближаващия Велик ден. Козунаците на пазара масово не съдържат мляко и съдържат заместители на яйца, както и много ета. Това сочи ежегодно проучване на активни потребители за тази година. В проучването са включени 16 марки козунаци, които са закупени от различни търговски вериги. Основната информация е извлечена от етикетите на продуктите, т.е. от написаното от самите производители. Анализите за съдържание на синтетични жълти багрила са направени в лаборатория с спектрофотометрични и хроматографски методи, обясняват от активни потребители. От 16 марки козунаци при една напълно отсъства задължителната хранителна информация на етикетите, което е нарушение на националното и европейско законодателство. Проучването показва, че в 11 от проверените 16 марки козунаци липсва една от основните съставки в традиционния козунак – прясното мляко.
почти всички марки пък се открива заместител на яйца, а в една от марките липсват както мляко, така и яйца и заместител на яйца. Масово в козунаците на пазара класическите съставки се заменят от индустриално произведени суровини. Освен яйченият меланж се добавят и други нетрадиционни съставки, като сух глутен, суроватка и палмова мазнина. Световна фирма за софтуер откри офис без много шум в Бургас. От IBA Group се надяват да наемат поне 50 служители в следващите 5 години. В идеалния случай 100, но не се знае дали ще намерят квалифицирани кадри. Една от големите фирми и разработчици на софтуер в Източна Европа тихо отвори свой офис в Бургас. Става въпрос за IBA Group, чиято централ се намира в столицата на Чехия, Прага. На сайта на групата съобщава, че на 26 март в Бургас е бил открит първи офис в България. Според информационно каре, на 15 март делегация от фирмата се е срещнала и с кмета Димитър Николов, който приветствал гостите и им пожелал успех в тяхната работа на територията на Бургас. Управителя на българския клон на групата IBA България Виктор Каракашев обясни, че намеренията им са сериозни и вече търсят активно кадри програмисти. За тази година планът е да станат 10, вече са 6 и набират хора. Целта е до 5 години в Бургас да работят поне 50 души, а в идеалния случай да бъдат 100. Не разчитат на готови кадри, предлагат и вътрешно обучение, през което така или иначе минават всички хора. Затова в Бургас има шанс да се развиваме, защото не разчитаме някой да ни подготвя кадрите, коментира още управителя на IBA България. Вътрешното обучение трае 3 месеца, а за тези, които досега не са работили като програмисти, още 3. От Айто съобщават, че започва изграждането на пречиствателната станция. Това съобщи кметът на общината Васил Едрев. Той уточни, че до края на следващата седмица проектите от фирмите изпълнители трябва да бъдат изготвени и предоставени в общинската администрация за съгласуване с отделните институции. В община Айтос е подписан в началото на 2017 година договор за финансиране на пречиствателната станция за 19 милиона лева от оперативна програма «Околна среда». Инфраструктурата е важна не само за опознаване на околната среда, но и за здравето на хората. Строителството и трябва да бъде финализирано през 2019 година, съобщават още оттам. Новини от Камено. Жители на общината почистиха и поднесоха венци и цветя на паметната плоча на Кан Тервелс. Тази инициатива те сложиха началото на честванията в общината по повод 1300 години от далечната 718 година, когато войските на арабския халифат държали в обсада Константинопол 12 месеца, са разгромени по суша от българската конница, предвождана именно от хан Тервел. Вижте още. Плочата отбелязва построяването на Еркесията, граничен ров канал, чието начало тръгва от района на Дебелт. Исторически факт е, че тези земи са присъединени към България по времето на Тервел. Самият ров започва да се строи именно по негова заповед. Инициативата за почистването на плочата бе организирана от общинския съветник от НФСБ в община Камено Иван Кузманов. Това място трябваше да се почисти, да се направи една пътека, докато дойде годишната, всеки, който минава от тук, да се сеща, че е имало такива владетели български и ако може да поднесе едно цвети за загиналите. Да поднесат цветя дойдоха кметът Желю Вардунски и председателят на Общинския съвет Радослав Балтаджиев. Те обсъдиха възможността за изграждането на паметник и облагородяване на района съвместно с Община Средец. Приветствам това, което са направили. Той е общински съветник и от средици има общински съветници. Тук биха могли да пуснат по една докладна във връзка с още по-доброто така ситуиране, направена по-добър паметник, нали, за да и мисля, че с колегата Жабов ще се разберем, нали, с общинските съвети съответно в двете общини и с общи усилия бих могли да направим нещо по-добро. Нали.
На събитието присъства един от главните организатори и член на инициативния комитет за изграждане на паметник на хан Тервел в Бургас, журналистът и водещ от телевизия канал 0 Георги Николов. Специализираната прокуратура в специализирания наказателен съд обвинителен акт срещу 8 бивши служители на митнически пункт Лесово за участие в организирана престъпна група за искане и получаване на подкупи до преминаващи български и чужди граждани. Това съобщават от пресцентър на държавното обвинение. Те са от Бургас. В края на септември началниците на 3 от 4-те митнически смени се събират и решават да продължат традицията за незаконно събиране на пари, а господствали до идването на новия началник на пункта. Средствата трябвало да се събират от инспекторите в техните смени и да се предават на началниците, а те от своя страна да ги съхраняват и веднъж или два пъти в месеца да ги раздават, да ги разпределят между служителите съобразно приноса на всеки един от тях. Най-голям дял бил отделен за началника на пункта, за да не се противопоставя на дългогодишната традиция. Митничарите от Бургас отиват на съд за подкупи в размери на присилни дни. Например, те са събирали до 60 000 лева подкупи на месец. Наближава времето на абитуриентските балове. Бургаските младежи, на които им предстои да прекрачат прага на зрелостта, вече са подготвени с тоалетите, аксесуарите, но все още избират кавалер, дама или прическа. Не на последно място е превоза. За специалната вечер всеки се стреми да пристигне на бала по най-ефектния начин. В тази връзка и тази година община Бургас предлага на зрелостниците опцията на бал с автобус. Вижте. Да, престижно е да те отведат до хотела или ресторанта с луксозен автомобил, но по-весело е да пътуваш със своите приятели. Нека всички абитуриенти, които осъзнават, че след тази нощ нищо няма да е вече съвсем като преди и искат да изживеят всички моменти в нея заедно, да знаят, че община Бургас отново предлага опцията на бал с автобус. За поредна година община Бургас предоставя опцията или инициативата на бал с автобус. Идеята е да могат учениците, освен нали, традиционните техни намерения с хубав автомобил, нали, да покажат своите прически и хубаво облекло, да изпитат и друга емоция, която е точно пътуването с автобус до Слънчев бряг, където ще бъде техният бал. Като главна цел на тази инициатива е тяхната безопасност. Ако сте за дружен клас и искате да отидете с безопасен транспорт до курортен комплекс Слънчев бряг, където се провеждат най-много балове, е необходимо само да се обадите в дирекция Образование и демографски въпроси на телефон 0885 98 55 96. На първо място трябва да се знае, че община Бургас предоставя безплатен транспорт, като трябва да заявят училището, класа, броя на учениците, ръководител нали, с тях класен или който е и място на отпътуване. Предлагането на тази услуга е част от ежегодната кампания на община Бургас за безопасност по време на абитуриентските балове. Другите превантивни мерки, които ще се предприемат, са провеждането на серия от срещи през втората половина на април за координиране действията на всички отговорни институции. На заседанията ще се уточнят датите, сборните пунктове, маршрутите и начина на придвижване. Може да се окаже, че новия закон за шума е бил много шум за нищо. Бизнес асоциация от Слънчев бряг скочи срещу новия закон за шума. Щял да доведе до тежки последици за бизнеса. Асоциацията, зад която стоят Ангел Палийски, Малина Стратиева, Костадин Ралев, написаха гневно отворено писмо срещу предложените промени в закона за защита от шума в околната среда. Вицепремиерът Валерий Симеонов и министърът на здравеопазването Кирил Ананиев изготвиха този проект, който да сложи край на дългогодишния проблем по родните курорти, най-вече Слънчев бряг, а именно спокойствието заради високата денонощна музика и шум по веселителните заведения. Отвореното писмо е адресирано до всички туристически сдружения и неправителствени организации, които са призовани да проявят гражданска активност
и да не допуснат това да се случи. Предвидено е до 28 април тази година да се организират обществени обсъждания, на които заинтересованите страни, а именно от бизнеса, да изразят мнение и възражения, разбира се, ако имат. И накрая нещо прелюбопитно. Повечето балерини се пенсионират твърде рано. Дори в България знаем, че от балетните дейци, от балерините, от балетистите протестират за това, че те не могат да се пенсионират рано и се пенсионират по закон, по който се пенсионират абсолютно всички останали, а те не могат да танцуват на сцената до 60-65 годишна възраст, например. Не е такъв обаче случая с Сюзел Пул, която е на 77 години и няма никакво намерение да се пенсионира. Тя продължава да тренира 6 пъти в седмицата и редовно участва в различни перформанси на сцената. Вижте я. Лондончанката живее в Тексас. За първи път Сюзел Пул обува балетните палци, когато е едва на 7 години, а на 10 вече блести на сцената. Признава, че винаги е обичала да играе балет и продължава да усъвършенства уменията си, въпреки 70 годишният опит зад гърба си. От време на време Сюзел прави концерти в домове за възрастни хора и се опитва да убеди обитателите им, че за балета възраст няма. Танцът е най-доброто лекарство. Аз се чувствам прекрасно и не пия никакви лекарства, разказва балерината. Сюзел тренира 6 дни в седмицата, като почива единствено във вторник. Тогава обикаля магазините и ходи на църква. Убедена е, че всеки ден човек трябва да излиза поне за малко от дома си и да научава нещо ново. И накрая отново припомням, тече великата или страстната седмица. Днес е Велика сряда, какво е типично за нея от библейската история. На този ден се припомня за многоценното миро пролято върху главата на Христос от разкаяла се грешница, успяла да влезе в дома, дето бил Христос. Велика сряда е известна и с предателството на Юда. В Велика сряда не трябва да се върши никаква домакинска работа. Всякаква друга е позволена. Жената, носеща албастрен съд с драгоценно миро, искала да засвидетелства почитта си към Христос. Бързината да не й се пречи на доброто намерение, тя счупила съда. По-лесно да се разлее мирото. Някои от апостолите възроптали, че би било по-добре мирото да се продаде, а парите да се раздадат на бедните. Христос обаче казал да не я корят и да не я смущават, защото нуждаещи се има винаги, а той няма да е още дълго с апостолите и да помага. Тогава Юда отишъл при юдейските първенци и уговорил предателството на Христос само за 30 сребърника. Това е, което можем да знаем за Велика сряда. Наближава Великден. Ще ви информираме всеки ден за всеки един от великите дни в тази велика страстна седмица. Останете с нас сега за прегледа на печата, веднага след което ни предстои среща и с гостите ни от Държавния куклен театър в Бургас. Това е Добро утро, Бургас. Продължаваме, както вече анонсирах, с гостите ни от Държавния куклен театър в Бургас, на които толкова много се радвахме по време на тържествената церемония по връчването на престижните театрални награди ИКАР в София тази година. И започвам веднага с честита награда. Желая ви още много такива, за да мога най-после и аз да се докосна. За съжаление, няма да е тази сутрин, няма го и кара. Тази сутрин бил заключен. Дано не ви го откраднат, имаше случай на откраднат Оскар тази година. За това си го пазим много. За това си го пазите, не го донесаха, поканиха ме в театъра там да се докосна до него и аз ще се възползвам от тази покана. Представям ви Христина Арсенова, директор на Държавния куклен театър, Александра Енева е тук и Ивайло Енев, както разбрах, те са семейство и заедно се зарадваха на
прекрасната награда ИКАР. Още веднъж честито. Знаете ли, осъзнавате ли колко много радост донесохте на бургазли, на театралите, на хората, които се интересуват от театър? Разбира се, започвам с госпожа Арсенова, която беше много развълнувана на церемонията. Аз ви гледам, госпожа Арсенова. Как се чувствахте? Ами, не ми е силата да бъда на сцената. Затова си има актьори. И дори съжалявам, че всъщност аз излязох. Може би би трябвало те двамата да излезат да си вземат наградата. Между другото, това на тях им е втори ИКАР. Преди колко 8 години отново със спектакъл на нашия театър Цар до добра, те отново взеха ИКАР. Така че за нашия театър е, мисля... Вече традиция. Традиция не бих казала. Знаете ли, аз винаги съм казвала, че по-важно за мен е, че ние всяка година сме номинирани. Това означава, че всяка година ние правим продукция, която е наистина така едно високо ниво. И повече това ме радва, защото като всяка награда винаги зависят и от кои са били в този момент в комисията, каква е тяхната представа за театър. Така че самата номинация за мен е много по-ценна. Разбира се, радостта е голяма, когато вземеш такава престижна награда, дадена от Съюза на артистите. Това наистина е най-голямата българска награда. Значи смятате, че в крайна сметка има натрупване, изминат път. Не е въпросът така наистина инцидентно да получиш награда. Действително, оценката е много висока всяка година към вас. Сега да видим и Александра и Ивайло. Александра, очаквахте ли и тази година, наистина преди 8 години, доста време е минало, но очаквахте ли за парченцето тази награда? Тайничко, сигурно всеки от нас се е надявал, но наистина самия факт, номинацията беше много, много приятно и много така ти дава мотивация да продължаваш, да правиш и да твориш свободно и да мислиш в посоки различни, което е прекрасно. Иначе не очаквахме. Тайничко. Тайничко, оценяваш ли високо спектакъла? Парченцето. Какви смяташ, че са качествата на този спектакъл, които го отличиха от всички останали? Сега, аз много високо го оценявам, тъй като той е много близко до нас, защото той е наш спектакъл. Ние го създадахме заедно с целия творчески екип на спектакъла и той е като наше дете. Ти го чувстваш толкова близък, толкова с всичките недостатъци, с положителните черти, всичко приемаш. Така че не мога да... Понеже съм много, много навътре в нещата, не мога да кажа, нали, с какво се е отличил. За съжаление, не съм гледала другия спектакъл, който също беше в тази категория номиниран. Надявам аз се гледах само, нали, отделни сцени и откъси пуснаха. Да, действително, да. Също много, много, да, интересен, също много силен спектакъл. Да, да, да. Но, връщам сега топката и към Ивайло, за да каже, може би, малко по-рационално. Жените винаги сме по-емоционални. Рационално. Ивайло, с какво най-много се гордееш от спектакъл? С какво смяташ, че е по-силен, по-добър от другите? Ами аз не мога да кажа дали е по-силен или не, тъй като аз не съм се надявал първо на никаква номинация, нито пък на награда. И интересното беше, че този път повярвахме изцяло на режисьора, или мога да кажа в единствено число, повярвах изцяло на режисьора, на неговата идея. Искам да кажа, че тази награда не е само за нас, а е за един огромен екип от хора, които не е само творческият екип, а има и технически екип, защото за осъществяването на този спектакъл бяха необходими много, много енергия, много хора, които разбират от различни неща, да се съберат. И може би тук е момента да кажем на кого ще благодариш за тази награда, както на Оскарите. Да им кажем имената на тези хора, които споменаваш. Най-вече на нашия директор Христина Арсенова, че първо е поканила режисьора Веско Бойдев, който дойде с една пиеса, която е с думички.
На първият репетиционен ден, след като прочетохме няколко пъти пиесата, единодушно решихме, по-точно режисьора подаде и каза, бе, искам да се провокирам творчески, това ми е познато. Какво ще кажеш, да го направим без думи? Ни казахме, да, без думи ще го направим. Спектакълът е без думи. След това Хана Шварц, която направи страхотни скици, тези скици бяха направени, реализирани от Нетко Данев, нашият художник-изпълнител. Също имат спецефекти вътре в самият спектакъл, има едни светещи парченца. Аз не знам дали можем да покажем снимки, извинявам се за прекъсването, ако е възможно, ако имаме някакви снимки, колегата да покаже, но да продължим. Спецефектите са направени от Дялко Бамбеков, с прякор Бамбека. Музиката също е страхотна от Веселин Владо Ковачев. Той също взе награда. Той беше номиниран. Номиниран да, беше за Икар. Да. За музиката към спектакъл. Имаше отделна номинация за него. Да. Също така нашия театър майстор, който каквото му казахме, той го направи, даже и повече. Казва се Руселин Желязков. Също така е нашия осветител, който направи невероятни неща, за да може да създаде тази светлинна среда, която е също много добра. И всъщност тя е една от най-важните компоненти, един от важните компоненти в спектакъла е осветлението. И много благодарим на Александър Стоянов за усилието и за големия труд. Също така е на Светлин Петков, който ни е нашият озвучител, който също много се тормози с музиката, но това са рисковете на професията. Да, и затова толкова много парченца направихме това, малко парченце. А какво е парченцето? На какво е символ парченцето? Връщам се отново към Александра и после Ивайло може да добави. Парченцето е нещо много универсално, нещо много философско, нещо много мъничко, нещо много различно. И в същия момент голямо. И в същия момент нещо много голямо. Много е трудно да се определи точно какво е. Най-хубавото в спектакъла за нас е, че има свобода. Публиката, когато седне да гледа този спектакъл, има свободата да изтълкува както тя пожелае това, което гледа. За което сме благодарни на режисьора и на творческия екип, че се случи точно по този начин спектакъла. Че той е отворен, не е както сме свикнали, сядаме и гледаме нещо смляно, нещо преведено, нещо много, много разбираемо, което се вижда всеки ден. Това е доста по... различно, доста по-високо ниво. О, не мога... Нека да не звучи, нали, така философско ниво но, има. Да. Но да, но хубавото е, че можеш да... Надяваме се да бъде провокирана публиката, да размишлява над това, което гледа. И в този смисъл, пак се връщам към Ивайло да допълни, разбира се, какво е парченцето и как трябва да го тълкуваме. Този спектакъл не е за деца или е и за малки и големи? Ами да кажем, че е 7 плюс спектакъла. 7 плюс 80, примерно. Да, да, да. Значи майки с деца, бащи с деца идват да гледат. Някои деца много добре го възприемат, други не могат да разберат. След това питат, говорим си. Спектакълът наистина е отворен за всякаква публика, но просто децата трябва да са над 7 години, защото иначе няма да могат да разберат не само спектакъла, може даже да се оплачат, защото самата музика е по-особена, осветлението е по-тъмно и това поначало кара децата да се страхуват. И затова слагаме една възрастова група, нали, 7 плюс. Иначе за парченцето наистина ще повторя каквото каза Алекс. Всеки може да го разбере както си иска. За мен това е една душа. За мен. Но дали е така? Една от нашите изгубени
търсещи души. Нека да оставим на зрителя, той сам като дойде в салона, да го гледа и сам да се направи извода. Сам да се почуди. Нека да не му смиламе всичко. Да. Аз се връщам към госпожа Арсенова, за да попитам, госпожо Арсенова, как се поддържа такова високо ниво в кукления театър в продължение вече на много години. Вие пътувате много в чужбина, имате много награди и така ние наистина пожелаваме и на драматичния театър да завоюва Икар, но като че ли всички награди за сега отиват при вас. Каква е формулата на успех? Най-трудният въпрос. Мисля, че няма да е странно да, така да кажем, че всъщност трябва много да се работи, не само това да се играят много спектакли, а и да се следи какво се случва в света. Може би нашите пътувания това ни позволяват да сме в крак с световните тенденции в кукленото изкуство. Дори аз бих добавила за парченцето, че нашата публика не е гледала такъв спектакъл или поне последните 20-30 години. То, като всяко друго нещо по света, има едно спираловидно развитие. В един момент се връщаш към това, което е било. Тоест, тая чиста форма, лаконичността, нещо, което в нашия театър последно време не се забелязва. Тоест, прекалено много се използват съвременни изразни средства, медия, ефекти, светлинни, пушек, машини. Изобщо цялата тая многотия в един момент аз като художествен ръководител на театъра реших, че ми идва в повече и че ако ние решим да търсим на някъде развитието на нашия театър, то трябва да е в нещо, в някаква по-друга посока. И явно се получи, защото колегите, които гледаха в София, казаха, е, вие сте направили един западноевропейски спектакъл. Каквото и да значи това. Това е един различен спектакъл с изразни средства, които отдавна не са използвани. Казах ви това да бъде едно чисто актьорско присъствие с една много проста форма кукла. Това е едно донапренено парченце, което в ръцете на актьорите оживява до такава степен, че ти забравяш, че това е просто едно триъгълно донапренче. То за тебе е едно живо същество, което преминава през различни препятствия, за да намери същността си. И може би това идва и от моя натюрел като художествен ръководител. За мен е не толкова мащабността, колкото по малката форма с много съдържание е това, което търся в повечето спектакли на нашия театър. Ще ни са да имаме лице, това лице да е по-различно. И така през годините опитвам се с различни представления и с различни режисьори, които каня да търся и да намеря новото лице на нашия театър. И всъщност в това многообразие ние поддържаме един класически репертуар, един съвременен български репертуар на български автори. Кажете някои заглавия, които в момента са на сцена. Ако отворите сайта ни, ще видите, че нашия театър в момента има 46 заглавия, които може да играе. Смея да твърдя, че няма друг театър в България, който да има толкова голям репертуар. Колко е трупата? Трупата е 15 актьора в момента. Не е малка трупа, на фона на това, че всички сме 29. Тоест, аз страшно много държа да имаме една голяма, добра творческа трупа и разбира се, в годините се получи така, че имаме много актьори, много добри актьори. И това също допринася, разбира се, за успеха. И как така се получава? Явно ви се получават наистина нещата и в крайна сметка този Икар тук пише, че се присъжда не само за парченцето, изобщо за постижения в кукленото изкуство. Изобщо за този целият изминат път. Аз от това, което казахте, госпожо Арсенова, ми стана наистина изключително интересно, защото аз много гледам театър и в София много и се сетих наистина колко много се залага на зрелищата напоследък и така се смята, че дори така е прието, нали казват, съвременният зрител
Иска да гледа, иска да му пълниш очите, съвременният зрител не е доволен така да, с евтини средства. Та колко струва спектакъла? Тоест, нали, да е пълно с ефект, едва ли не към киното се доближават някои спектакли, толкова са мащабни и зрелищни, а вие всъщност се връщате към това, което наистина се нарича изкуство. Тоест, не е нужно там да виждаш естествените някакви... Това е изкуство, тоест ти трябва да внушаваш, а не да показваш зрелища. Това, което винаги съм твърдяла, е, че в изкуството може и така. Изкуството има два основни принципа. То или задава въпроси, или дава отговори. Нашия спектакъл дава отговор на един въпрос. Да намериш себе си. И как можеш да постигнеш, като не се отказваш по средата на пътя. Защото края винаги е успешен, стига да стигнеш до края, да не се откажеш. Тоест, една малка форма, която наистина съдържа в себе си страшно много мисъл и страшно много съдържание. Аз лично смятам, че това трябва да е посоката. Обръщането навътре в себе си и търсенето на смисъл в нещата, защото те съществуват. Нещата съществуват, когато в тях има някакъв смисъл. Формата е много зрелищна, много печеливша, само че тя натоварва съзнанието ти по някакъв начин, по който ти си казваш, добре, гледам този спектакъл, страхотен е. Той ми показва какво е в момента обществото, какъв е света, дори колко е грозен или колко нали, въпроси има за решаване. Но когато излизам от театъра, мен по-леко ли ми е на душата или по-тежко? Защо и от сцената трябва да ни показват колко много ни е лош живота? Така си мисля аз. Не, че не може, казвам. Напротив, това е много силна форма да те накара да се зададеш въпроси. Но за мен е по-силното е и затова си мисля, че актьорите са на сцената. Те са по презумпция са по-високо от зрителите. Тоест, те трябва да имат мисия, в която да подадат ръка на зрителната зала и да издърпат човека нагоре, навънка. А не да продължат да го потискат в някакъв начин, да му казват, ето, това е. Ами не е това, друго е. И от тебе зависи да бъде друго. Да стигнеш до края на пътя си, където има един голям светъл лъч. Да, но най-трудното е да се дават отговори. Но ето вие казвате, дори един отговор да имаш е огромно постижение. И е така. Наистина ние се сблъскваме само с въпроси, които всеки ден излизат пред нас. И отговора къде е? Връщам се към Александра. Къде е отговора? Кой е твоят отговор в парченцето? Ами... На всичките въпроси, които стоят пред нас. Ами, то аз мога да се включа към това, което нашия директор каза. Точно за този един отговор, който давам на края на спектакъла и аз се хващам изцяло за него. И също вярвам в него, безусловно, в този отговор, че накрая чака нещо добро. Или, че човек не трябва да се отчаива, да се отказва. И абсолютно съм грабнала тази идея и вярвам в нея. Как се намерихте с Ивайло? Внезапен въпрос. И, така внезапно се намерихме. Да. Да. В София бяхме студенти заедно. Завършихме в класа на професор Дора Рускова в нашата Националната академия в София. И там се запознахме така изведнъж. Намерихте си парченцето, може да се каже така. Да, намерихме си мястото и двамата. И така се случи. И двамата още от самото начало се занимавате с куклен театър. Да, да. И никога с друг. Искам само да довършим с теб и после Ивайло да добави. Защо куклените актьори почти винаги са толкова успешни навсякъде и успяват да се реализират в много неща. И напоследък, като че ли са, как да кажа, по-модерният тип актьори, куклените актьори? Ами, защото нашето обучение минава по малко по-различен начин и всъщност доста
доста сме мобилни в, в задачите, в въображението, в две различни неща са наистина. Драматичния и куклен театър са две различни течения, наистина безспорно. Едните задълбочават в много по-различни неща. Ние трябва да сме много... динамични, много динамични, да, ярки, много да. Ярки. За, за кратко време трябва да си много ярък, много експресивен и да. Това всъщност може би печели така повече успехи сред колегите, наистина ефира и на телевизиите и във филмите. Актьори, много физическа енергия също се изисква от вас. Абсолютно. Така, това също е много трудно. Изключително да. Трудно е да можеш, да можеш да си толкова експресивен и в рамките на 40 минути ти да избликнеш толкова енергия. Това е толкова изтощаващо. Нали? Някои хора си мислят, че това е просто забавление. А, те се забавляват на сцената. И много така леко верно. То нали така да, трябва да си мислят хората. Така, много хубаво, да, че така изглежда, но да. Всъщност си е наистина сериозен труд. Колко герои имаш ти във всичките тези 45 спектакъла? И можеш ли да ги избориш? Колко са като цифра? Участвам в част от тези спектакли, тъй като това е наистина доста голям репертуар и ние сме доста голям екип актьорски. Но аз може би участвам в 10-12 спектакъла горе-долу за кой времето. Кой ти е любим? Първо, любимият ми е първото геройче, което съм играла в театъра. Той не че ми е най-любим като изиграване, просто си остана в сърцето да, ми. Мил на сърцето. Да, едно момиченце, което се казва Ия. Впоследствие даже кръстихме и дъщеря си по този начин. Казва се Ия. Жива и здрава. Благодарим. И сега веднага към Ивайло да разкажеш и ти, Ивайло, за своите отговори в кукления театър. Ами аз ще добавя, само към думите на нашата директорка и ще кажа, че според мен изкуството и по-точно театър трябва да е провокация. Преди всичко, говоря за себе си. Да не бъде манипулация, тъй като има доста спектакли, които са манипулация, т.е. една сдъвкана информация, която е изплюта и т.е. това те манипулира. Това е решение, което е дадено от някой и ти ще се съобразяваш. Според мен изкуството трябва да провокира, т.е. да провокира човека, той сам да се намери изходите и решенията от проблемите, които има. И своите отговори. И своите отговори, естествено. Това е. Иначе... Кажи ми за твоите отговори, които намираш на сцената. Всичките ми отговори. Нямам отговори. Всичко е отворено при мен. Всеки ден е едно търсене. Всеки ден е едно откриване. На следващия ден ново търсене и ново откриване. Този това е един постоянен процес. И затова е толкова интересно за мен, говоря, в кукления театър. Затова се занимавам с куклен театър, защото едно от най-важните неща за мен е въображението. Ние живеем наистина в един въображаем свят, чувстваме се на сцената в друго измерение, не в това, което е ежедневието ни. И е много по-забавно, много по-весело е, много по-леко е. Независимо, че занимаваме с големи въпроси, които трябва да разрешаваме. Така е. Особено тук в нашия театър в Бургас. Наистина поставяте големите въпроси на живота ни, на съществуването ни, което по принцип нали, не се очаква от един куклен театър. Много хора се заблуждават, че това е за децата, но то от едно време пък всички ние, които сме чели Алиса в страната на чудесата вълшебника от Оз, знаем, че това са малкият принц, че това са едни книги за малки деца, които поставят най-големите и философски да. Въпроси, на които и до ден днешен търсим отговорите. Така е, факт е да не неглижираме, че кукленият театър е просто за децата. Децата са най-взискателната публика. Тоест, възрастният човек, като влезе да гледа някой драматичен спектакъл, може да каже да става, но детето не казва така. Детето казва не ми харесва да. Или ми харесва. Просто или гледа се зяпнала уста. Точно така. Или да си играе. И да не забравим, че една от основните функции е ние да възпитаме децата
да станат големи зрители, нали? Никак не е лесна нашата задача в кукления театър. Да, да останат тези деца в театъра. Да, ти така, помниш ли твоето любимо геройче първо или някое? Ох, много ми е трудно. Много ми е трудно, тъй като във всяка една роля, която ми се даде, аз намирам толкова много хубави неща и всичките си роли обичам. Няма нещо, което да не обичам. Просто такава ми е философията, че аз трябва да се влюбя в това, което правя. Иначе не го правя. Не мога да го направя. Като едно време, когато съм питал майка ми, ти кого обичаш повече, брат ми или мен? И майка ми каза, ще пораснеш, ще разбереш. И в един момент виждам, че... в един момент виждам, че ти, щом обичаш едно нещо, не можеш да го обичаш по различен начин. Ти го обичаш. Ти го обичаш. Как да го отделиш? И затова нямам нещо, което да е... Добре, а остават ли ти реплики? Примерно някоя любима. От парченцето дай една. От парченцето най-вече имам реплики. А, там той беше получил спектакъл. Аз непременно трябва да го гледам. Тогава от другите. Ами, не е най-интересното, че някой път, когато си говорим с Алекс, в разговора просто излизат думи, които са от спектакли. Не знаем защо. Ах, че интересно. Общувате си с реплики от герои. Понякога се случва. Понякога се случва и е много, много смешно. Забавно, да. Спомниш ли си за последен път кога и какво сте си казали? Не. Александра, ти да помъмиш също не. То става... Абсолютно спонтанно, да. И то минава, отминава и го забравяш и следващия момент такъв идва весел. Важното е, че ни е по-леко така и е по-интересно. Да, с всичките тези герои, с които всяка една среща е вероятно път, който ви отвежда някъде. Да попитаме сега госпожа Арсенова, на къде ще ви отведе парченцето, европейски спектакъл, ще трябва да се покаже в Европа. Госпожа Арсенова, какви са плановете сега за експорт? Най-близкият план за парченцето е, че заминаваме през месец май в Кръгоевац, Сърбия. А по-нататък вече такава е схемата, че спектаклите, които се предлагат, речем, до месец май, те се играят октомври-ноември, още не е излязла селекцията. Аз непрекъснато предлагам наши спектакли на различни фестивали и това, което за момента мога да ви кажа, че с парченцето сме в Кръгоевац, с спектакъла за най-малките Дъга сме в Галатия, Румъния. С Трите прасенца сме в Търговище. Септември месец съм подала за селекция и сигурно ще бъдат селекционирани и Филифльонката, другия ни спектакъл, който е за възрастни, и парченцето за Пловдив и за София, Панаира на куклите. Във Варшава един много хубав фестивал и Куклата е човек. Също съм подала спектакъл. Така че очаквам да се разбере къде ще ходим до края на годината. Но все още е малко рано. Ние ви желаем от сърце много-много успех и много любов да получавате от публиката, независимо на каква възраст е тя. И само накрая да кажем кога можем да видим спектакъл в Бургас, тъй като сега интересът към него ще скочи пред това. Надяваме се. Ами ще играем спектакъл Парченцето точно след един месец, всъщност на 3 май от 7:30, така че каним абсолютно всички, които така им е любопитно да заповядат. Да. Ще се радваме. Да. Като наближи, ще ви се обадим да напомните. Просто в момента сме пред премиера. Кодраков Чизми ще излезе на 14 април. Имаме участие на фестивал в Сливен, малко ни е натоварено. И за Но това... не спирате да излизате из премиери и не спирате да играете. Никакво по-голямо щастие от това. Актьорите са хората, които много искат да работят. Така е. Затова ви пожелавам много работа. Много работа, много удовлетворение, много усмивки.
пак казах и от малки и големи. Благодаря ви, че бяхте тук в сутрешния блок. Христина Арсенова, директор на Държавния куклен театър в Бургас, и двамата актьори, които хванаха в ръцете си и кара за спектакъла Парченцето и за постижения в кукленото изкуство, Александра Енева и Ивайло Енев. Още веднъж ви желая успех, а от нас, от сутрешния блок, довиждане, до утре в 8.